Представете си град, в който въздухът е кристално чист, а улиците блестят от чистота. Това е Копенхаген, най-чистият град в света. Тук устойчивото развитие не е просто моден тренд, а начин на живот. Градът инвестира в зелени технологии и енергийна ефективност, а 62% от жителите му използват велосипеди за ежедневните си пътувания. Копенхаген е известен и с многобройните си паркове и зелени площи, които предлагат не само красота, но и чист въздух. Интересно е, че местната администрация е поставила амбициозната цел да стане въглеродно неутрален до 2026 година. Тук дори обществените транспортни средства са екологични, автобусите и влаковете работят на електрическа енергия. И не на последно място, жителите активно участват в инициативи за опазване на околната среда. Копенхаген е не просто град, а вдъхновение за всички нас как да живеем по-чисто и по-зелено.